За тях ще бъде следващата песен. Той? Той?
жена му по-отделно по 10 000 лева. Да бъде жив и здрав, казват зад мен всички и се радват на Чичото и на младото семейство. Той пък им пожелава да се живи и здрави дълги години. Параскева дава 10 000 лева. Следващия поздрав, искам да поздравя жителите с една тежка мелодия. Една тежка мелодия. Thank you.
Германия. От името на Димитър Паскалев и Евгения Янакева дават на младото семейство 10 000 лева. Заповядайте, 10 000 лева на младото семейство и 1000 лева за музиката. Иво Попазов, ало! 1000 лева от Димитър Паскалев и Евгения Янакева. Единна бавна мелодия, да ги поздравим. Да се живи и здрави, казват оркестъра, и ще ги поздравят с бавна мелодия. Пожелават тази година болка до година люлка. И така! И така, бавна мелодия за Димитър Паскалев и Евгения Янакева. Ало, специално за Евгения и за Димитър изпращам подарък. Thank you.